Неотдавна имахме пациентка, която беше запалена планинарка, но за нещастие чупи бедрената си кост. Съответно, лекарите й казват, че ще минат месеци преди да може да ходи без помощни средства. Това силно я притесняваше, но след няколко курса рехабилитация при нас, не след дълго тя вече се движеше свободно в парковете. Тя сама сподели, че въпреки, че това не е върх му сама, пак е едно много добро начало към нейното възстановяване. Петя е музикален педагог. Цял живот се е занимавала с музика, свири на цигулка и преподава уроци по музика на деца. Един зимен ден пада на леда и чупи ръката си. Когато за първи път дойде при мен, ръката беше болезнена, оточна, почти нямаше никакви движения в пръстите, те бяха много сковани. Но това, което ми направи най-голямо впечатление, беше страха в очите на Петя, защото тя мислеше, че никога повече няма да се занимава с това, което обича, а именно музиката. С всяка следваща процедура тя виждаше своя прогрес, виждаше, че нещата вървят към добре и това й вдъхваше особена надежда и кураж. Не след дълго Петя се върна при своите ученици и ми сподели, че освен заради тях е направила всичко и най-вече за себе си, защото музиката е смисъл на нейния живот. Имах един пациент, който дойде при мен след смяна на колянната става. Когато дойде за първи път на консултацията, аз му обясних, че ще е нужно време и усилия от моя и негова страна съответно, за да подобрим силата, обема на движение в коляното и да може той да се върне към ежедневните си дейности. Той ме изслуша и тогава ми зададе въпроса: добре, накрая ще мога ли да играя отново с внука си? И това беше неговата единствена и основна цел, най-важна за него. В края на терапията той играеше вече отново с внука си.